Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Сега се спирам на въпрос, изпратен от Мартин Лозев, който касае Валтери Ботас и качествата му да спечели световната титла в близко бъдеще. Дали това наистина е възможно? Много, много интересен въпрос. На фона на представянето на Валтери през цялата 2017 година. Мисля, че ако в началото на шампионата много хора бяха склонни да смятат, че Валтери със сигурност ще бъде много по-силен съперник на Луис Хамилтън в близко или в по-далечно бъдеще. След това имаше една дълга фаза от годината, в която Валтери напълно остана в сянката на Луис, в която търсеше начин да накара автомобила да работи по-добре, беше на доста сериозна дистанция Валтери от Луис и някъде за Гран При на Мексико отново се върна в една по-добра форма, намери по-верния път от двамата в поне в началната фаза на подготовката за това състезание. И естествено, темата за това какво ще се случи в отбора, който изглежда така хармоничен, така приятен в настоящия сезон от Формула 1, отново се повдига, защото да, сега Луис е много благоразположен и към Валтери, и към целия си екип, след като стигне до резултата. И мнозина смятат, че този комфорт може да продължи и до година, ако Валтери обаче действително не прояви някакви по-сериозни амбиции. А такива има, макар че той е доста спокоен, доста затворен финландец. Аз смятам, че до година, ако автомобила е в малко по-голяма степен удобен и той успее бързо да намери това удобство за себе си и за неговия начин на каране, нещата ще са много интересни и таланта му според мен е безспорен. Просто той трябва да се прояви. Характера му вероятно не е същия като този, който имат Макс Верстапен или Луис Хамилтън, но смятам, че при едно добро развитие на първенството за него и с известна доза шанс, така както се случи примерно с Нико Росберг преди година, той ще е в състояние да се бори за титлата. Да, дали ще стане многократен шампион, по-труден е отговор на този въпрос, за да кажа, че по-скоро не, но при едно благоприятно развитие на ситуацията, при използване по-добре на качествата на автомобила, тази година колата е изключително сложна, изключително капризна на Мерцедес. Да, тя е с много добри качества, но е далеч от нивото на превъзходство над останалите, което имаха предходните два автомобила на Мерцедес. Така че ще е интересно развитието на Валтери. Лично аз съвсем не го отписвам като потенциален кандидат за титлата, както вече направиха някои колеги, нито пък смятам, че трябва да се предоверяваме на онова, което видяхме примерно в част от състезанията през пролетта, тогава, когато той действително показваше изключителна скорост и умение да работи с автомобила. Просто мисля, че действително годината не бе никак лека, но в крайна сметка той се адаптира в Мерцедес, научи се да работи с целият инженерен екип, който работеше с Росберг. Той не пожела да привлече своите инженери от Уилям със себе си, а просто искаше да се интегрира вътре в отбора, направи го и действително съм любопитен да видя представянето му до година. То ще е ключово за цялата му кариера в Формула 1. Ако той не постигне добър резултат, просто ще запази мястото си в средата на колоната. А ако го направи, просто може да се подреди след най-големите, след шампионите. Така че да видим какво ще е представянето на Валтери. Наистина 2018 ще е най-важната за него в цялата му кариера в Формула 1 до тук. Благодаря за въпроса, за вниманието. Ще бъдем отново заедно скоро.